Здравейте, приятели! Това е моят втори клип. Надявам се първия клип да ви е харесал. Днес съм решила да препоръчвам влогари. И като тези влогари гледам аз. И не знам дали наистина ще ви харесат на вас, но аз реших да ви ги споделя, за да може, ако искате и вие, да гледате и вие просто, да не са много интересни. И започваме. Първият влогър, който искам да ви препоръчам, е Деница Христова. Тя за мен е един страхотен не само влогър, но или ютубър. Тя за мен дава страхотни съвети за дома, за кухнята и най-различни подобни. Втория човек, или влогър, или ютубър, както искате да го наречете, е Instant. Истинското му име е Станислав и аз го гледам, защото наистина ми е интересен и страшно много се радвам, когато някой от тези, които сте изредя сега, качи нов клип и с търпение очаквам да го гледам. Третия човек, който искам да препоръчам, е Стефи. Стефи е една страхотна бюти ютубърка, бюти влогърка. И тя дава страхотни съвети за грим и за разни други неща. И точно заради това аз не използвам грим, но ми харесват съветите и нещата, не само за грим. Харесват ми просто и искам да... Просто ми харесва и бих искала да гледам още нейни клипове. Се радвам, ако тя качи. Четвъртия ютубър е Флапбум. Истинското му име е Стилиян. И аз наистина много се радвам, че той започна да прави клипове. Много са ми интересни, много са забавни. И лично аз наистина много ми харесват на мен. За вас може и да не са много интересни, но за мен са наистина много интересни. Петия човек е Мирослава Самуилова. Тя наистина е страхотна ютубърка или влогърка. Шестия човек е Емил Конрад. Лично аз да ви кажа някои от нещата, които той казва повечето. И той е прав между другото за някои от нещата, които той казва в видеята си. Седмият човек е Бейби Мирелка. Тя наистина още един човек, който приспада към групата ми за супер любими влогари. Всичките тук са всичките ми любими влогари. И реших да направя този клип, защото мислех, че може на вас да са интересни тези влогари и за това. Така, осмият човек е един от най-любимите ми влогари, най-любимите ми влогари. И много се радвам, че я познавам и на живо, съм я виждала и в клиповете и се познаваме с нея, приятелки са много добри. Не знам, просто много я обичам като приятелка и е супер човек, страхотна е и искам да й кажа да продължава се напред в този дух, че наистина супер много я подкрепя от все сърце и да целуваш бебето от мен. Човекът, който сега обяснявах за нея, е Патрисия Петрова. Вие може да я познавате, може да я следите. Аз лично супер много и се кефя, супер добра е
И лично я познавам, както вече ви казах, страхотна е. И като човек е страхотна, и като влогър е страхотна. И лично аз супер много, както вече го казвам за втори път, супер, ама супер много и се кефя. И продължава и се в този дух и чакам новото видео с нетърпение. Другият човек е Боян. Какво да ви кажа? Той също прави много добри видеа. Аз лично наистина много се кефя на всички тези хора, които сега изредих. Десетият човек е Аглю. Тя е от Варна, някои може да следят, някои не. Но за мен тази влогърка, лично за мен, е страхотна, както и Патрисия, така и Аглю, т.е. Зори. И наистина обожавам ги и двете, и другите не са лоши. Аз наистина харесвам всичките, които са тук. 11-тият е втория канал на Аглю Family се казва, в който Зори ще качва, ако иска да снима, ще качва и там клипове. И последният човек за днес, за видеото и края на видеото, е Боряна Стефанова. Тя също дава страхотни идеи за туалети, за гримове, за абсолютно всичко, което се сетите, и за кухня долу-горе има един или два клипа. Така че може да отидете и да се абонирате за всички тези хора, които изретих. И отдолу в описанието ще има тяхните имена, както наистина се пишат в YouTube, за тези, които не знаят. И да, благодаря ви, че бяхте с мен, благодаря ви, че отделихте поне малко от времето си, за да видите клипа ми. За тези, които харесват това, което правя, можете да харесате или да се абонирате за канала ми, много бих се радвала. Ако искате нещо да ми пишете на лично съобщение, отдолу ще има Фейсбука ми, Снапчата ми, Инстаграма ми и Твитъра ми. Да. И лично аз наистина много се радвам за всеки един лайк, всеки един коментар, за всеки един човек, който се абонира за мен. Благодаря ви от все сърце. Лично аз много бих искала да направя giveaway, обаче няма в момента средствата за това. Когато събера малко по-нататъка, ще видя вече, ще има giveaway. Не съм сигурна дали ще има, но ще има, може би. И за това благодаря ви наистина много, че сте отделили поне малко от времето си, за да видите клипа ми, ако сте се абонирали, ако сте харесали или ако сте коментирали. Ако искате да ми пратите лично съобщение, долу може да намерите моят Фейсбук, може да ме добавите като приятел. Може, ако искате да ми пратите скриншот, може да ми го пратите на лично съобщение. Ако искате да ми пратите Snap, можете да ме намерите и в Snapchat. И така, лично аз наистина много ви благодаря. Довиждане от мен за сега и до скоро!